Законът за относителността. Защо всичко в живота ни е въпрос на гледна точка? Случвало ли ви се да преживеете провал, който само след няколко месеца да се окаже вашият най-голям късмет? Или проблемът на ваш приятел да ви изглежда нищожен, докато вашия собствен ви тежи като планина? Всичко във Вселената е относително. Нищо не е само по себе си добро или лошо, голямо или малко, докато не го сравним с нещо друго. Този закон ни учи, че ние сме тези, които поставяме етикетите и определяме тежестта на събитията. Как работи законът за относителността в ежедневието ни? В работата и кариерата, например. Загубата на работа или пропуснатото повишение може да изглежда като професионална катастрофа. Но ако го сравните с перспективата да прекарате години на място, което потиска потенциала ви, тази загуба се превръща в освобождение. Промяната е плашеща само спрямо статуквото, но е вдъхновяваща спрямо бъдещите възможности. В семейството и отношенията често се фокусираме върху малки битови конфликти или несъвършенства на партньора си. Ако обаче сравним тези моменти с периоди на истинска изолация или загуба, те веднага олекват. Относително е дали един спор е край на връзката или просто урок по комуникация. Всичко зависи от мащаба на любовта, с която го измервате. В любовта и емоциите разделата боли, защото я сравняваме с идеализираното минало. Но ако я поставите в контекста на вашето лично израстване и правота ви на споделена и искрена любов, болката се превръща в инструмент за пречистване. Ние страдаме не от събитието, а от сравнението му с нашите очаквания. Житейският пример, който променя всичко. Представете си, че се прибирате вкъщи и откривате, че печката ви е изгоряла. Това е проблем, но ако се приберете и откриете, че къщата ви е наводнена, изгорялата печка внезапно